Слава да бъде името Ти, Господи, всемогъщи Боже, Отче святи и праведни. Благодарим Ти, че имаме тая възможност да събираме Твоето име в Твоя хубав салон. Господи, Ти виждаш, че някои отбудени от Сатана робят, за да може този салон да бъде съборен и Твоя народ да няма къде да се събира. Ние Те молим да ги вразумиш. И Той е план на дявола да бъде съсипан и разрушен. Който и да е Той, който търси повод, Ти знаеш, Господи, че ние сме отворени вратите и за българи, и за роми, и за турци, и за каквито и да са, стига да идват с добри намерения. Ние Те молиме тези човеци да ги докоснеш. Сега сме събрани в името и достоинството на Твоя Син, Отче святи и праведни, и Те молиме да ни погледнеш пред Неговата жертва, да ни помилваш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни изобличиш и да ни цариш. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас. Остани, Душе святи, и ръководи ни и укрепи вярата ни, предай ни вяра. Молим Ти за Твоята благодат, Исусе Христе, Сине Божий, и дай ни благодат за говорене, за слушане, за молитва, за хваление. Всичко да става с Твоята благодат, защото без нея нищо не можем да сториме. Господи, помилвай нашите близки, нашите родини, нашите приятели, тези хора, които са ни помолили, да се молим за тях, които са в нужда. Молиме Те, Господи, за брат Томи, който е много по-добре, но все още чувства немощ. Докосни се до него, освободи го от този дух на немощ. Помогни му, Господи. И ако има срещу него вражда и съпротива от лъже брати, лъже Христи, Господи, съкруши тая съпротива. Молиме Те за Марин от Варна, 2000 години вече той лежи от тая страшна болест, рак на костите. То се подобрява, то се намалява, като сутринта се обади, че отново има страшотни болки. Прости му какво той се грешил. Господи, дай откровение за Марин. Дай му на него откровение, говори му на сън в нощно видение. Дай на църквата откровение, защо стои в това състояние, нито оздравява, нито преминава, а се мъчи. Ние Те молим, Господи, защото вярваме, че какъвто и грех да е сторил, Ти, Исусе, си платил за тия грехове. Ако му не достига вяра, придай му вяра. Ако има проклетие, разруши проклятията. И изцери го, за да се прослави името Ти в град Варна. Милост за Радостина, Господи, помилвай я и разреши и нейните проблеми. Молим Ти сега за сестра Розалия, когато Кристина е в църквата. Тя изповяда, че изпълва некъв гняв, некъв демон, я кара да троши, да вика. И явно, че този демон е на територията на техния дом. Ние Те молим да защитиш Розалия от този гняв. Може би Ти допускаш това, защото тя считаше, че Кръстина не е обладана, а е инатин, а не иска да се покае, не иска да се промени. И Ти допускаш, за да види тя, че в това състояние се намира и дъщеря й. Молим Те за Пламена, 22 годишна, която има лимфон и днеска е приета в раковата болница. Господи, смили се за това младо момиче, което дойде от Бургас. Молиме Те за Адриан в Брюксел. Предстои му лечение. Ние Те молиме това лечение да бъде съвършено и той да се завърне в България съвършено здрав. Молиме Те за Сашо, за Ели, за Андрей, за Евгений, за Цветелина, за Радостина, за задумяване. Тези наши сестри и братя имат желание да срещнат своите
мъже и сини в бъдещето, да създадат семейства, помогни им, Господи. Ти си сватовник и ти можеш да ги срещнеш с най-подходящите жени и мъже. Молим ти за вяра, да я разбереш от този демон, който я кара постоянно да яде. Ние те молим и също така за Боряна и Антония. Господи, привлечи към себе си, колко много молитви са пренесени за тях. За Тодор, за Румяна и Михаил също те молим, Господи, да се обърнат и да намерят спасение на душите си. Милост, Господи, за Йордан от Пещера, който е получил някакво смущение, някакво и в равновесието ние те молим, Господи, помогни му и цари го, за да може да се самообслужва и да не бъде в тежест на семейството. Молим те и за този млад човек, който иска да ти служи, Валери. Ти го знаеш, ти знаеш живота му, благослови двете му момчета. Господи, помогни му да вразуми и съпругата му и него, да не се разбие това семейство заради дечицата. Но нека бъде не както ние искаме, Господи, а както ти искаш. Молим те за всеки един от нас и за нашите проблеми. Молим те за Георги, който има проблеми и не може да диша, не може да се изкрачва, бащата на сестра Елия. Смили се за него и помилвай го, Господи, и смъмри този дявол, който парализира, Господи, дихателния нерв или този нерв, от който зависи силата на кашницата и изкрачването. Смири се за него и помилвай го, дай съвършено здраве и на Елия. Благослови, Господи, дома на брат Георги, сестра Теменушка. Молим те за Петя. Смили се и цари окото и крака и, Господи, молим те и за децата на брат Георги, помилвай ги, пази ги от всяко зло. Благослови, брат Димитър и неговия дом. Благослови сестра Мария, благослови Радослав, да тръгне в пътя на вярата си на им. Благослови брат Стайко, промисли за бъдещето му. Молим те за дома на брат Иван. Боже, мили се за този дом. Нека да настане мир и в този дом. Господи, помилвай ни като личности, като домове, като родове. Благослови родините ни, благослови ни, помилвай ни и сега те молиме, остани с нас в останалата част от тази среща с Тебе и с Твоя Дух, Господи. Помогни ни да бъдем на един дух, да бъдем единомислени, единодушни за това, което искаме. Искаме да те помолиме и за мир в България, за мир в Украина и мир в Русия. И допускай там да пламне война, защото и България ще бъде опърлена от такава война. Не допускай братя да се избиват. Господи, молим те за Твоята директна намеса в Русия и в Украина. Ти поставяш царе, ти сваляш царе, ти избавяш от такива, които са се забравили и са превъзнесли до небесата. Молим те да опазиш България също така от природни бедствия, от катастрофални земетресения, наводнения, суши и други бедствия. Господи, смири се и над децата на България, смири се над учители, смири се над родители. Господи, помилвай църквата си в България. Молим те за истинска промяна и покаяние в църквата. Издигни мъже, които обичат Твоя народ. Издигни пастири, които обичат стадото си, агънцата си, агънцата ти, Господи. Моля те да отстраниш от църквите ония, които служат за гнусни печалби. Господи, помилвай църквата си и защити църквата си от лъжи учения, от ереси, от различни лъжи учители. Смири се, Господи,
и помилвай народа ни. В Твоите ръце се оставяме поклон на святото Ти име. Слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божий, слава Тебе, Свято Тройце. Алилуя, алилуя, амин. Тук имаше няколко видения. Така, за брат Томи. Томи. Значи два силуета, тъмни, черни. Отляво и отясно, но той така прави в ръце, иска да ги изгърне. Ще се молим, това някакво демонично нападение. Глежа, това е, да, немощта. За Розалия, значи от въздуха, като от самолет се вижда една висока сграда, като небостъргач, и светът прозорците. Висока сграда, като небостъргач. За Георги със рък на белия дроб ми дойде тая мисъл, този род не излиза без пост и молитва, защото рака фактически, освен че е демонично нападение, физически е пълно задръстване на организма. А, и пост и молитва, една... той самия, така ли? Той самия да пости. Просто, ако е възможно по някакъв начин да пости, но не знам. Това е техно решение. И това е друго мило. Сестра Розалия ми се обади и вика, брат Петре, моля ви се, молете се за мене, нещо става с мене и искам, караме да креща, да удрам, да троша, а вие знаете, че това го прави дъщеря. Но тя не искаше да признае, че това е демонично натоварване и казва, ай ви тя е инатин. Не е инатин, детето е болно. Не е инатин, то е обладано. И Бог допуска сигурно, за да види какво е състояние. Господ да се смили и да бъдем внимателни към тия, които са като нея, защото все повече и повече хора ще има, така е писано, църквите ще се напълнат с хора, обладани, натоварени, измъчвани. Ще пеем 627 с Исуса искам да живея. Това също така е Бог да пази България. И няма ще искам. 490. Ама след тая 527. Добре. Искам да живея, само с Него искам да вървя. Цели път живота не набира, само Той излъчва светлина. Цели път живота не намира, само Той излъчва светлина. Планини, гори, поля, долини, аз съзирам Неговата длан. Ако Той не беше мой водител, аз не бих достигнал Канаан. Ако Той не беше мой водител, аз не бих достигнал Канаан.
и ставаме, когато страда. И послов ми дава всеки ден, с любов ме вдига, като пада, и утеха жива е за мен. С любов ме вдига, като пада, и утеха жива е за мен. Аз при Него искам да почива. Той храна и радост е за мен. С благодарност всичко му предавам и всецяло съм освободен. С благодарност всичко му предавам и всецяло съм освободен. Тъмна нощ сега е над земята, той ни кани с любов и мир. Знам, че с Него само ще живея, на небесни чуден вечен пир. Знам, че с Него само ще живея, на небесни чуден вечен пир. Ето тук автора на тая песен иска да знаеме, не само да вярваме, но да знаеме, че с Него ще прекарваме вечността. Това е смисъла на нашия живот. Преди малко ми дойде на гости един човек, който е бил чужбина, наляво, надясно, минал и през много борби и изпитания. И какво казва да направя? Да намеря Бога, да намеря Христос. Предаваш му всичко в неговите ръце. Явно Бог го е, някой се моли за него, за това каквото и да хване, не му върви, тръгва му работата, проваля се, тръгва му, проваля се и накрая дига ръце към Бога, защото Господ иска явно да бъде негов работник и негов служител. Когато слушам за Христа, 490. Пак сестра Ваня трябва да ли. 490. Yeah.
Христе, Отец, в страшната дня, но Ти сами дойде и избави моя та душа. Спасителю Христе, погибах без знака ноги, на крест за мене умря и за Спасителю Христе, само Тебе так все света, но знай всега добре, че Ти с мене си сега. Спасителю Христе, мен чудна радост защити, на мои само сърце за Теб да чуят грешници. Спасителю Христе. Дали искаме да чуят всички грешни, когато бехме в първата любов наистина, когато повярвахме, искахме да чуят всички човечи, че има Спасител, че Той е реален, че Той ни дава радост, изпълване с сила, благодат. Полека, полека, като че ли сме приспали и като че ли вече не искаме грешните да чуят за Тоя Спасител, който ги обича и тях. И дори се съмняваме, когато некои ни пита за нашия Спасител, дали не ни пита пък за да се подиграва и да се присмее, да не бъде така. Ако искате следващата, 491 бурите житейски паднища. Тенски мявга паднеш ли, пътя ти кога покриват облаци, спомняй всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко облакам те пребил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всторил,
И ще видиш колко плакам тебе бил. Тежка скръпли твоята душа гнечи, или земна грижа нявга те своди. Милостите Божи, спомняй си тога, и ще го възхвалиш си в онзи час. Милостите Божи, припомни всички по-делно повтори. Припомни си, що е те всторил, и ще видиш, колко плакам тебе бил. Гледаш ли богатствата на та земя, смисляй за небесните съкровища. Всяка твоя нужда Господ ще снабди, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи, припомни всички по-делно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко плакам тебе бил. Охопи се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай тускрата. Паметта си, милостите му пази, тъй отрада ще намериш пътя си. Милостите Божи, припомни всички по-делно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко плакам тебе бил. Продължаваме с 14 глава от Евангелието според Марк. От 27 стих Иисус им каза: Вие всички ще се съблазните поради мене тая нощ, защото е писано: ще поразя пастира и овцете ще се разпръснат. И след възкресението си ще ви предваря в Галилея. А Петър му рече: ако и всички да се съблазнят, аз обаче не. Иисус му каза: истина ти казвам, че днес тая нощ, преди да пее петелът два пъти, ти три пъти ще се отречеш от мене. А той твърде разпалено казваше: ако стане нужда и да умра с тебе, пак няма да се отрека от тебе. Същото казаха и всички. И дойдоха на едно място, наречено Гецсимане, и каза на учениците си: седете тук, докато се помоля. И взе със себе си Петър, Яков и Йоанна и захвана да се тревожи и да тъгува и каза им: душата ми е прескръбна до смърт, постойте тук и бдете. И като отиде малко напред, падна на земята и молеше се, ако е възможно да го отмине този час, казвайки: Аба Отче, за Тебе всичко е възможно, отмини ме с тая чаша. Не обаче както аз искам, но както ти. И идва и ги намира заспали и казва на Петър: Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да бдиш?
Дейте и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. И пак отиде и се помоли, като каза същите думи. И като дойде пак, намери ги заспали, защото очите им бяха натегнали и не знаеха какво да му отговорят. И трети път дойде и казва им: още не спите и почивате, достатъчно е. Дойде часът, ето човешкия син се предава в ръцете на грешниците. Станете да вървим. Ето приближава се онзи, който ме предава. И веднага, когато той още говореше, дойде Юда, един от 12-те, и с него едно множество с ножове и сопи, и изпратени от главните свещеници, книжници и старейшините. А оня, който го предаваше, беше им дал знак, казвайки: когато целуна, той е. Хванете го, да го заведете, като го пазите здраво. И когато дойде, веднага се приближи до него и каза: учителю, и целуна го. И те сложиха ръце на него и го хванаха. А един от стоящите дами измъкна ножа си и удари слугата на първосвещеника и му отсече ухото. А Исус проговори, казвайки им: като срещу разбойник ли сте излезли с ножове и сопи да го уловите? Всеки ден бях при вас и получавах в храма и не ме хванахте, но това стана, за да спъдне писанието. Тогава те всички го оставиха и се разбягаха, а някой си момък го следваше облит в плащаница наголо, и те го хванаха, и той като остави плащаницата, избяга гол. И заведоха Исус при първосвещеника, при който се събират всички главни свещеници и старейшини и книжници, а Петър беше го следвал отдалеч до двора на първосвещеника и седеше вътре заедно с служителите и грееше се на огъни. И главните свещеници и целият Синедрион търсеха свидетелство против Исуса, за да го умъртвят, но не намираха. Защото мнозина лъже свидетелстваха против него, но свидетелствата им не бяха еднакви. Сетне някои станаха и лъже свидетелстваха против него, като казаха: ние го чухме да казва: аз ще разруша този ръкотворен храм и за три дни ще заградя друг, неръкотворен. Но и така свидетелствата им не бяха еднакви. Тогава първосвещеника се изправи насред и попита Исуса, казвай: нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тези против тебе? А той мълчеше и не отговори нищо. Първосвещеника пак го попита, като му каза: ти ли си помазаник, син на благословения? А Исус рече: аз съм. И ще видите човешкия син, седящ отдясно на силата и идеш с небесните облаци. Тогава първосвещеника раздра дрехите си и каза: каква нужда имаме вече за свидетели? Чухте богохулството, как ви се вижда? И те всичко го осъдиха, че заслужава смъртно наказание. И някои почнаха да го заплюват и да му закриват лицето, да го блъскат и да му казват: познай. И служителите, като го хванаха, удряха го с плесници. И когато Петър беше долу на двора, дойде една от слугините на първосвещеника и като видя Петър, че се грее, взря се в него и каза: и ти беше с Назарянина, с Исуса. А той се отрече, казвайки: нито зная, нито разбирам какво говориш. Излезе вън на предверието и петелът пропя. Но слугината го видя и пак почна да казва на стоящите там: той е от тях. И той пак се отрече. След малко стоящите там пак казаха на Петър: наистина си от тях, защото си галилеянин и говорът ти съответства. И той започна да проклине и да се кълне: не познавам той човек, за когото говорите. И на часа петелът пропя втори път. И Петър си спомни думите, които Исус му беше рекал преди да пее петел: два пъти, три пъти ще се отречеш от мене. И като размисли за това,
заплака. В някои ранни ръкописи текстът втори път липса. Така. Така, може да седнете. Третата част от 14-та глава разглеждаме, защото е по-дълга, тия събития са много важни. След установяването на Господната трапеза, Господната вечера, Исус предупреждава учениците, че те всички ще си съблазнят, защото е писано, ще поразя пастира и овците ще се разбягат. Но тук виждаме, че апостол Петър е доста самонадеен. Той казва, това няма да стане с мене. А Исус, като везди същ, като Божи син, знаеше какво щеше да се случи и с тях, и с него. И така той предсказа за апостол Петър, че преди Петел два пъти да пропее, той три пъти ще се отрече от Исус. А защо се получи така? Защото апостол Петър уповаваше на себе си. И много християни, когато уповават на себе си, на своите знания, на своите умения, на своите дарби и така нататък, стигат до такива печални резултати и Господ ги допуска, за да разберат, че без Него нищо не можем да сториме. А и сам Исус им каза, че без мене вие нищо не може да сторите. И апостол Петър пише, че ако нещо е направил, то не той, а Божията благодат в него е сторила това. И веднага след вечерата Исус, те са в Витания, тя е наблизко до Гециманската градина, която е срещу Йерусалим. Там има един дол, така, отсреща Гециманската градина, отсреща Йерусалим. Отива там, за да се помолят. Той взима Петър, Яков и Йоан, но след вечерата те са уморени, заспиват. Той се моли и знае какво го очаква. Отче, ако е възможно да ме отмине тая чаша, да ме отмине тоя час, но не моята, а твоята воля да бъде, защото той за това и дошъл, за да бъде принесен в жертва за моите и за вашите грехове. И той изтърпя до край. Но ние имаме нужда поне един час, когато имаме изпитание, да стоим на молитва. И затова укори апостол Петър и Симоне, не можа ли поне един час, да застанеш на молитва. И сега за нас е време, тъй като много хора са смутени от събитията, които стават около нас, дали няма да се случи нещо с нас, с България, църквите. Това, което можем да направим, е да стоим на молитва. Поне един час да стоим на молитва за България, за себе си, за домовете си. И тогава нещата се променят. И така той един път дойде, събуди ги, пак отиде, пак се моли, повтори трети път тая молитва. Но накрая се укрепи и им каза, ето идва онзи, който ме предава да станем и да вървим. Вече след тия три молитви той беше вече готов да отиде на заколение, да отиде на кръста, на Голгота, знаеше какво го очаква. И така Юда беше дал знак на фарисеите и на книжниците, когато целуна той е. И така Юда дойдоха с слугите на първосвещениците и арестуваха, хванаха Исус, когато Юда го целуваше. Тая Юдина целувка понякога
още в притча е писано, верни са укорите на оня, който обича, и лъжливи целувките на това, който мрази. Явно Юда е бил от лъжливата му целувка, с която предаде своя учител. Исус се обърна към тях като на разбойник и дойдохте всеки ден, получавах в храма, защо не ме изпълнахте, но сега е вашия час. Исус също ни предупреждава, че на живота на човека има и зъл ден и зъл час. В живота на всеки човек може да има такива моменти, когато ние трябва да сме готови да посрещнем този зъл ден или зъл час. И най-добре е да стоиме и да се молиме, бъдете и молете, се казва, за да не паднете в изкушение. Когато има опасност да паднем в изкушение, да бъдем съблазнени, да бъдем подмамени, най-доброто лекарство е да застанем на молитва, да бдиме и да се молиме. И така учениците, след като той беше хванат, апостол Петър измъкна ножа и удари слугата на първосвещеника. Исус залепи ухото на Малх и всички се разбягаха. Имаше един младеж, предполага се, някой казва, че това може би е бил Йоан или е бил Марко, който описва това събитие. Не е казано кой, но и той избягал, доставил плаща в своите си ръце. Исус го заведоха в дома на първосвещеника, събраха си всички фарисеи, книжници, старейшини, а Петър вървеше след него. И така отиде и се грееше в двора. Когато го разпитваха, една слугиня дойде и му каза, ти си от тях, не съм, един път се отрече. И тогава петела пропя. Втори път му казва, ти си от тях. Отрече си, трети път му казва, ти си от тях, защото и говорът е, издава, че си галилеянин. И тук четеме, че апостол Петър е започнал да се кълне, да се заклева, че не познава човек. В това време се явяват много различни лъжесвидетели. Лъжесвидетели. Евреите знаят от писанията, че в Библията е записано, можеш да се обзаложиш, че лъжеш свидетел няма да остане ненаказан. Можеш да се обзаложиш, когато един човек лъже свидетел, с това да се обзаложиш, че той човек ще бъде наказан. Аз съм казал това пример, ще го кажа и сега. Един в моето село, един там наша роднина, Никола Димитров, майка му се разболяла нещо и му казва, Николе, днеска е неделя, ето ти няколко свещи, иди в православната църква и запали по една свещ за здраве за мен, майка ми, майка ти, за баща ти, за братята ти. Той имаше още двама братя. Но той като излезнал от вратата на вратника, мушнал свещите под черемидите там на оградата и оттам право в кръчмата. И в момента, когато влиза в кръчмата, двама души се бият. А един от моите чичовци, чичо ми, Димитър, е бил по-едър, така аз не го помна, на снимка само съм го виждал, отишъл да ги разтърве. И когато ги паща и ги разтървава, някой го удара тук в черния дроб, докато го докара тук, той умира. И на земята пада един нож, идва следствието, явяват се лъжи свидетели и обвиняват Никола, който току-во в този момент е влизал в кръчма. Той се е виновен, ако беше послушал майка си, не беше да отиде в затвор. И се явяват от кръчмата, явно убиеца е подкупил 16 души свидетели и всички заявяват, че
убийца на Димитър Велев е Никола Димитров. И осъждат го на 15 години затвор и да дадат там някакво обещетение, продават той воловете там какво има добитъка, за да настринка ми да й даде обещетение, че а в край на кръщ той е невинен. Но какво се случва след като той излиза от затвора, ме среща там по улиците на село, прегръща ме, плаче, не съм убил чичо ти, знам, баща ми разказвал тази история. А убийца е роднина на стринка ми. Докато Никола е в затвора, умира убиец. Още първата година. На втората година умира първия лъжен свидетел. На третата втория лъжен свидетел. И така като по ноти всичко се изпълнява. На четвъртата третия лъжен свидетел. И на 15-та година умира 14-тия лъжен свидетел. И остава още един. И той отива при него и му казва, знаеш какво стана с тия лъжен свидетел? Аз не съм убил Димитър Велев. Не, ти го уби. И вика, тая година умре и той. Може да се обзаложи. Но тук интересно е, че първосвещеника и фарисеите и книжниците не могат да приемат тия свидетелства, защото те не са еднакви. Явно е, когато Румен Николов искаше да ме вкара в затвора, казва, приготвил съм ти 7 години затвор и тук пишат доноси против тебе, но едно с едно не са еднакви. А ние търсиме двама души, за да могат двама души да бъдат свидетели, защото с един свидетел не може да бъде осъден човек. Трябва да има двама лъжи свидетели. Един с един не пишат еднакво срещу тебе. Той пише едно, а не пише обратно. И ето тук е същата история. Лъжи свидетелствата са различни и те не могат да ги приемат. И ето пише тук, нали, че не беха еднакви лъжи свидетелства. А те знаят евреите. Ако българите не знаят, евреите знаят. Няма да остане ненаказан лъжесвидетел. Може да се обзаложи. И тук лъжесвидетелите ги викат кой? Учителите, правосвещениците, този фарисеите, книжници, които знаят писанието, но са съгласни да намерят лъжливи свидетелства, за да може да осъдят Исус. И на всичко това, което го обвиняват, Исус мълчеше. Понякога има по-голяма сила и мълчанието говори по-силно от най-голямото говорене, когато човек мълчи. Тогава Господ говори. Когато несправедливото обвиняват и мълчиш, тогава Господ ще им затвори устата на тия, които те обвиняват. Но когато почне да се оправдаваш, ти им даваш им материал да почнат още да те обвиняват. И накрая първосвещеникът го попита, като му каза, ти ли си помазеник и синът на благословение? И Исус им каза, аз съм. Както в Гецимане каза, кого търсите Исуса Назарянина, аз съм. И тук казва, аз съм. Но това в еврейския закон е страшно, защото всеки, който се прави на Бог, се наказва със смърт. Или всеки, който се прави на помазаника, затова казва, той се изложи на смърт. Но те знаеха, че Моисей беше казал, а Бог ще ви издигне изсред вас един като мене, един пророк като мене, не го слушайте. Но те не искаха да го слушат, защото Сатана беше закоравил сърцата им. И така първосвещеника раздра дрехите си
и каза, той богохулствал само, изложи се на смъртно наказание. Исус каза, от сега ще видите човешкия син седящ от дясно, на силата идеш на небесните облаци. Когато убиваха дякон Стефан, той се молеше за тях и казва, ето виждам небето отворено, Исус да седи, да стои, прочем, от дясно на силата Божия, от дясно на Бог Отца. И той още повече се озлобиха и го убиха, разбира се. Това е в Деяния на апостолите. Но какво стана с апостол Петър? Три пъти се отрече. И тогава, когато втори път петелът пропя, апостол Петър си спомни думите на Исус. Преди да пее петелът два пъти, ти три пъти ще се отречеш от мене. И като размисли за това, излезе навънка и се разплака. Но въпреки това ние знаем, че по-късно апостол Петър беше възстановен. След Възкресението Исус три пъти го попита, обичаш ли ме, обичам те, ти знаеш, че те обичам, Господи. Паси агънцата ми, паси овцете ми, паси стадото ми. Така апостол Петър от Тръстика стана на Канара. Стана на Канара, която по-късно знаем от житието на апостол Петър, че е поискал да бъде разпънат на кръста с главата надолу. И сега сатанистите носят, гледаш едно хубаво момиче тук на Опалченска, обърнат кръст надолу, това момиче е сатанистка. Обаче питаха там един свещеник по телевизията, много младежи пошаха да носят обърнат кръст това. А сатанински кръст ли? Той вика, не, не, това е кръста, вика на апостол Петър. Те са поклонници на апостол Петър. Явно не са поклонници, ама той иска да ги защити, че са поклонници на апостол Петър. Така че не можем да се съмняваме в дума, която излезна от устата на Исус. Каже ли нещо, това е 100% истина. Петър се усъмни. Кой аз ли? На смърт ще отида. Ако е необходимо, ще умра заедно с тебе. Но Господ е везде същ. То освен, че е съвършения човек, той е съвършения Бог, който знае всичко, везде същ е и знае какво има да се случи. И ние да какъв извод да си вземем сега от прочетеното слово. Първо, бъдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Когато имате проблеми, идете ходи тук, там, да питате нещо, да правите. Заставайте на молитва. Молете се, убавайте на Бога. Господ е Той, който ще ви помогне. Човеци са, какво са човеки? Ако Господ иска да ги употреби, ще ги употреби. Ако не иска, няма да ги употреби. Но Той може, ако ние имаме вяра, и застанеме, и поне както той казва, поне един час, ще видим и резултатите. Другия извод е за нас. Да не бъдем като апостол Петър и да не се перчиме, както се казва, и да не сме самонадеяни, че ние това ще направим, че ние това ще направим и апостол Яков казва, вие, които казвате, утре ще отида там, ще спечеля много пари, ще пътувам, вие, които сте лъхи и не знаете утре дали ще бъде живи. И ето аз преди малко разговарях с един такъв младеж, нали, предложих го Виктор да се молим за него. Той е решил да се занимава с бизнес, живота му е много интересен, но в крайна сметка коленичи, молихме се с него заедно двамата, търси изход, защото от всичките неща, които е търсил в този живот, се е разочаровал. От всичко. И от парите, бил е доставял мандарини от Италия,
за много кратък срок е спечел 100 000 евро, след това ги е загубил, после пак е печел, пак е загубил, но казва, никъде не намерих мир и спокойствие. Мир и спокойствие. Некаква, той твърди, че не е източно бойно изкуство, а негово изобретение, защита малко на самбо, защита без оръжие или пък бойно изкуство, той го е характеризирал на християните, ако те ударат от едната страна, обърни другата, но когато те ударат от другата и посегат към другата, той значи го е измислил как да се защити и как да удари противник. Така се похвали, че неговия син е натръскал там 16 души, които са го нападнали, защото ги е обучил. И ме пита това, професия ли е? Не е професия. Християните не можем да се занимаваме с тия работа. Християните се оставаме да ни бият. Ако ме ударат от тук, обръщам другата. Аз съм казвал пред Бога, веднъж казах, Господи, е това не мога да го изпълня. Ако ме ударат от едната страна, аз така удари ме удари. Обаче се оказа, че може. Както си вървех там, Красно село, до пазара, и изведнъж носех две чанти, изведнъж си сили някакъв, ударим от едната страна, от тая страна. И аз се усмихнах, обърнах се, а може да му удариш от другата. Той се засили, ръката му остана във въздуха. Тоест, оставете Господ да ви защити. Ако аз бех оставил турбите и бех започнал да се защищавам с него и щеше да стане едно меле там, ето така се решиха проблемите. Един път пък бехме точно на Харите, там имаше едни колони и както си говорихме там, бехме си събрали, вярващи, идва един млад така на перен мъж и вика, искам да се бия с тебе. Викам, аз не искам да се бия, аз съм мирен човек, аз съм християнин, ние не се бием. Ако искаш да се бие, има там боксови зали, и бий се колко искаш. Айде, чуваш, какво ти казва? Искам с теб да се бия. И ти искаш, ама аз не искам. Аз не искам да се бия. Ба искаш, не искаш, ще се биеш с мен. Но ние сме на светофара. И там спряла една Волга, помня се, че беше Волга, и то удари по ламарината ми. Чуваш ли ме, искам да се бия с тебе? И шофьора на Волгата беше червен светофар, той чакаше си и взела светофар. Излезе от колата, застана зад него, завърте го така и като му удари един песник и той се плюсна там под колоните. И аз отидах при него и му вичах. Чули си тая приказка? Да би мирно седело, не би чудо видело. Айде, чао! Виждате ли какво прави Господ? Какво ще да стане, ако аз бех се хванал на бъдицата му там да се бием? Какво се бием? Това е пътя на християнина, а не бойни изкуства. За съжаление, много наши сестри, братя, да, децата си да учат бойни изкуства, самозащита, безоръжие, да се пазят. Какво се пазят? Ако Господ не ни опази, как ще се опази? Как ще се опазим? Да бягаме от тая гордост и от това упование на себе си. Защото ние даже не знаем колко сме слаби. Обаче, ако се оставим в ръцете на Бога, Господ е това, който ще ни защити, ще ни опази, и ни напяхме. Да си припомни милостите, които Бог е не е изпълвал през живота. Толкова милости, толкова защити, толкова и царение, какви ли неща Господ ни е пазил, помагал ни е, но пък и не иска от нас да имаме огромни. Е, сега се обади едно момиче от Пещера, ще има, аз забравих да го предложа, ще се молим и сега, сега го предлагам. Да се молим и техната църква от трима пастири ще избират един сега, ще гласуват 50-та църква в Пещера и пастирите предлагат това модерно учение за просперитета. Това им харесва на хората, нали? Християните трябва да бъдат богати, милионери,
Нямаме нищо против християните да бъдат заможни, да живеят нормален живот, да имат, да не са в лишения, но не им трябват милиардери. Сега той е младеж, който преди малко беше при мен, казва, чул глас, който ми казва, ако ме слушаш, ще спечелиш 1 милиард. 1 милиард. И той е дошъл да ме пита, от Бога ли? Викам, сигурен съм, че не е от Бога. За кво ти е то милиард? Кво ще правиш се? Ще раздавам на сиромаса. Ще раздаваш на сиромаса. Лъжите дело. Той ще ти даде милиарда и може да го спечелиш, и може да го получиш, обаче ще трябва да му се поклониш. Не искам да се кланям на Сатана. Що ми искам? Защо го говоря това? Защото Господ казва. Защото Писанието казва. Не ми давай много, за да не те забравя. Не ме лишавай, пък да не те похуля. Так храни ни с на същия хляб, грижи си за нас. И ние му благодарим, че се грижи за нас. Грижи си за нас. Нали, записваме, брат Христо, да чуят всички останали, защото пускат ми тук разни бележки вътре, пишат да взе 20 лева или 50 лева за лични нужди на Петър Велев. Искам да ви кажа, че Петър Велев няма нужда от такива лични нужди. Тие пари отиват за църквата или за нуждите на хората. Аз съм достатъчно богат, нали, наследник съм на 50 декара имот в долу към Арци. Ако продам тия 50 декара, сега върват по 50-25 хиляди. Нема да ги продавам, но ви казвам, че нямам нужда от тия средства, защото Господ ме предупреди, не приемай никакви подаръци. Не приемай, защото утре ще тия подаръци ще бъдат обвинения срещу мен. Нямам такива лични нужди. Ако някога имам, нали Бог ще промисли. Но естествено, че аз ги взимам тия средства и ги давам на някой, който нали, е закъсал, който има проблеми за лекарство или за нещо друго. Но не бива да пишете, никой да пише там за лични нужди на Петър Велев. Може да пише за личните нужди на църква, но не на Петър Велев. Аз не съм против това, нали, пастирите да си получават нали, дължимата заплата, защото, доколкото съм слушал, 2 часа проповед на Авона е равна на 8 часов работен ден. Нали, хората казват, бе, тя лесна работа. Лесна, ма да стоиш прав 2 часа. Знаете колко време стоят там пред президентството гвардейци. Верно, те стоят мирно, ама малко и отпускат. И миналия път брат Димитър говори за воловете, които не трябва да бъдат вързвани, когато вършеят. Нали, аз съм участвал като дете в такава вършитба с волове, с биволи. Сутринта ги пускаме, наредени са в един кръг сноповете, диканя и обикаляме, седам на диканя като дете, за да натежи малко и те обикалят и си хапват от житото и воловете и пиволите ни вършват ръцете. А той говори за това, че всеки служител заслужава прехраната си, заслужава заплатата си и затова нямаме нищо против заплатите на свещеници и за съжаление България са ги причислили към най-малките пенсии. Али най-малки пенсии България получават свещениците. А и пастирите също имат право да получават заплати, имат право, имат семейства, имат деца и така нататък. Но при мен е положението малко по-различно. Нямам семейство, нямам деца. Нямам дете, но имам едно коте. Едно коте на Долу Камарци.
за което разхода е 3 лева на месец. 3 лева изкарва месец. И така, моля ви се, повече не ми пращайте такива бележки, лични нужди на Петър Велев. Бог да ви благослови. Сега кажете и вашите нужди, нека да се помолим и за тая църква в Пещера. Сега ще избират от трима души, ще гласуват. Редното е те да се молят и Господ да каже кой е пастор. Това е редно. А не човечите. Защо? Ами защото не може да бъдем абсолютно безучастни в този избор, когато гласуваме. Всеки един от кандидатите има роднини, има приятели, има поклонници, има хора, които той им харесва или им е симпатичен и така нататък. А вие знаете, че дори голямия великият пророк Самуил, когато трябваше да се поставя цар на Израел, втория път, нали, с Давид, той първия път и втори и трети път сгреши, защото вижда, той е грамаден, едър, висок, строен, той ще да е. Но Бог казва, не е той. Втория, не е той. Третия, четвъртия, петия, шести, имаше още деца. Имам един, ама той е дете още. Па се овцете, я го доведи. Той е. Той е Давид. Господ си го избра. Не човек се трябва да избираме. Ние утре, други ден ще има избори, когато ще бъде през май. И избираме. И какво избираме? Без да питаме Бога. Без да искаме Бог да избере и президента, Бог да избере министър-председателя. И чувам даже, по амбоните съм слушал, не е важно кой ще бъде министър-председател, не е важно кой ще бъде президент, важно е, всичко е важно. Не е важно кой ще проповядва, всичко е важно. Всичко е важно. И така ние ще се молиме Господ да избере правилния пастир на църквата в Пещера, защото според това, което ми се обадиха, тия пастири проповядват финансов просперитет. Християните трябва да бъдат богатачи. Което не е така. Така ли казва Исус? Вие християните, апостоли, трябва да сте милионери и вие трябва да сте. Така ли казва? Имате ли дневната прехрана? Измислете. Добре. Други нужди? За роднините? За домовете? И за мен е дневната. Още ли тази кашлица тук? Ами от време на време кашля. Сигурно, като смени времето ли? Да не настиваш. Не знам какво. Брат, Димитре. Знаеш, по-силно вики. Мир и спокойствие и благодат в нашия дом. Амин, във вашия дом. За мир. Миналия път се молихме за мир. Нема ли мир още? Малко повече. А, малко има. Е, добре. Сега пак ще се молим. Още по-малко. Лека по-лека да стане мир. Панчо, ти ли дигаш? Искам да се помолим за един мой колега, който ми се обади с нощи от ФМВ в хора на Методистката църква. Е получил тежка сърдечна криза и вчера го бяха изписвали от болницата, но вика вече няма да мога да пея. Моли се за мен и така. Да се помолим все пак. Колкото би му отредил Господ да продължи. Сестра, Бойки. Човек. Сестра Бойка предложи, но... Светослав ще се казва. Как? Светослав? Да. Проблеми с сърцето. Аз пак ще ви ги прочета само. Марин от Варна, от 2 години вече се молим за нея. Ту се подобрява, ту се влушава, ту се рак на костите. Попада му месото от краката. Страхотни болки. По някой път се обади. По-добре съм, хода сега и с апартамента. Но никой не ме разбира, вика, ни сина ми, ни жена ми, не разбират, че трябва да повярват, че трябва да се молят за мене.
едно момиче Радостина от Бургас, майка му постоянно се обажда, иска да си намери другар в живота, вярваш, не може да си намери такъв човек. Розалия ми се обади, че некъв гняв е изпълва, явно некъв демон. Да се молим за Пламена, 22 годишно момиче, докарано е вчера от Бургас, сестра Бойка я предложи, днеска е в раковата болница с лимфом. Андриан в Брюксел му са му, не знам дали са вече му присадили или ще му присаждат костен мозък. Вие знаете, че той беше болен от левкемия. По-добри се, лекарите казаха и церене, обаче явно самите лекари не вярват, че той е церен и са решили да му присаждат костен мозък. Да се молим и за Вяра, това момиче, което е обратното булимия, или я си кажа, обратното на тези, които слабеят, нали, не могат да ядат. Зато ми да се молим е много по-добре. Чувства се и в говора му, че е по-водар, но вика още съм немощен. Той имаше видение, че двама черни от тук, от тук го обикали, той ги пъди, явно е демонично нападение. Казвайте, брат Христо. Няма да го чуте целия, само да благодарим на Бога за мен лошата зима до сега. Да му благодарим, че ни пази по лиски пътищата, че съм бял в нуждите ни, че ни изобличава и него път наказвам. Да се молим за да има както мина, да благодарим за миналата година, че имаше и жито, и плодове, и за мъци, ама никой не се свеща да каже Господи благодаря. Да се молим тази година пак така да имаш хляб, зеленчуци и плодове за сиромасите, защото богатите може да се несат. Останите дужи са списъци, които може да ги знаем. Добре. И да се... да застанем на молитва. Кой как може? Господи, Ти си вездесъщ Бог и знаеш всичко. Преди да предложим тези нужди, Ти ги знаеш. Ние те молиме за сестра Ваня. Премахни тази кашлица. Мамри този нечестивец, който я смущава. Господи, ако е някакво заболяване, Ти си универсален лекар. Ако зависи от времето, ако зависи от промяната на времето, ние не знаем. Ти знаеш, Господи, но молиме Ти да регенерираш и възстановиш белия дроб, трахеята, гласните струни, гърлото, да бъде изцерена и да престане това смущение в дишането. Молиме Те, Господи, за брат Томи, за съвършено изцерение, той е Твой служител, може би тия двама черни, са демони, които го атакуват от една или от друга страна. Ако има наследствена обремененост, Господи, смири се за него. Ето ни тук стоим пред Тебе и Те молиме, допусти ни, Господи, помилвай ни. Молиме Те за мир и спокойствие в дома на брат Димитър, но не само в неговия дом. Нека да, да има мир и спокойствие във всеки християнски дом. Нека Твоя мир да царува в домовете на християните. Молиме Те, Господи, за тези наши родини, които са далече от Теб. Привлечи ги към себе си. Помогни им да разберат, че тичането сред славата и богатствата е суета на светите. Че вечният живот е този, който е ценен за човешката душа. Че съкровището, което, за което Ти говориш в притчата за съкровището в нивата, е вярата в Господа Исуса Христа, която води към вечен живот. Молиме Те, доведи нашите родини
довери нашите приятели. Господи, молим Ти за нашите врагове. Помогни им да проумеят, да разберат, да се опомнят, да се спестят и да дойдат при Тебе, както дойде блудния син, и да извикат към Тебе: ето ни, направи ни като едни от слугите Ти. Господи, помилуй близките ни. Молим Ти, Исусе, за всички Твои люди, за всички Твои служители. Укрепи ги, утвърди ги във вярата, придай ни вяра. Господи, благодарим Ти за Тие предупреждения, че трябва да се молим, за да не паднем в изкушенията. Бдим и да се молим. Господи, виждаме колко много хора един по един отпадат от вярата, защото не са будни, не бдат и биват събарани от противника и отиват погибел. Господи, върни всички наши брати и сестри, които са се отклонили или от пътя на вярата, наляво или надясно, върни ги обратно, Господи. Благодарим и Ти за това сън, който си дал на брат Георги. Какъв е пътя на християнина? Пътя на християнина е в релсите. Не като другите пътища, за да може да си избираме ние пътищата. Влака не може да си избира пътища. Той върви по релсите, които Господ е определил за християнина. В тия релси нито наляво, нито надясно, за да не катастрофираме, да не дерелираме от пътя. Помогни ни да следваме точните указания на Евангелието. Господи, пази ни да не се отклоним. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Господи, помилвай и страната ни, България, благослови страната ни, благослови земята на България, да бъде плодородна и тази година, както брат Христо предложи, за да има и плодове, и зеленчуци, и за сиромаши, и за бедни. Господи, слава Тебе, благодарим Ти, благодарим Ти за всичко, че си ни опазил живи и здрави. Благодарим Ти и Те молим за ония, които са болни. Молим Ти за жени, Господи, която е получила инфаркт. Смили се за тая душа и церия. Молим Ти за Георги и изцери Белия му дроб. Молим Ти, Господи, за Розалия, освободи от този демон на гняв. Молим Ти за Димчо, освободи го от дух на гняв. Сине Давидо, смили се за роднините ни, за приятелите ни, които, Господи, не Те познават, и помогни ни в утрешния ден и през тия дни на Възкресение Христово, да им кажеме какъв чуден и велик спас сме намерили, и Той, и Ти да станеш и техен спасител. Помогни ни и употреби ни, ето ни тук такива, каквито сме. Употреби ни, Господи, през тия дни. Молим Те и в утрешния ден, и в събота, и в неделния ден. Пази това събрание. Отново Те молиме, ако има план, дявола, за съсипане на този салон и на това събрание, разруши плана му, защото всички човеки са в Твоите ръце. Слава да бъде името Ти. Благослови брат Димитър, сестра Мария, молим Те за техния зет, доведи го до покаяние, молим Ти за техния син, доведи го до покаяние. Отново Те молим за Петя, Господи, изцели очите й, изцели кръка й, Господи, помилвай я. Сине Давидо, смири се на това момиче, каквото ли има върху него, очисти го. Ако има демонична връзка, изгори я, ако има наследствена обремене от съсипия. Господи, изцели това дете, слава Тебе, Господи, помилвай ни. Сине Давидо, смири се за нас, слава Тебе. В Твоите ръце оставяме себе си, домовете си, роднините ни, църквите ни, народа ни. Слава Тебе! Амин! Имаше няколко видео. Добре. Така. За
роднините ми. Значи виждат се може би милион роди. В цвета е пясъчен. Цъф, нали? Цъфно. Така огромни цветове. Рози. Молитвите за роднините ни са благоухание пред Бога. Не знам дали го усещате, но когато в обща молитва и в събота се молим, и когато се молим, аз усещам особено помазание, когато викаме за роднини. Бог иска да събере роднините ни и иска да бъдат в църквата, иска да бъдат с Него. Така, върни загубените брати и сестри. Да. Виждам една жена, която черпи вода с поцинкована кофа, дига кофата и вади вода. Блестяща така сребриста кофа, поцинкована. Ами трябва да ги напоиме с живата вода. Аз се очудвах миналата седмица, един мой роднини, на моя братовчетка, децата. Аз знам, че са вярващите. Викам, имате ли Библия? Аз съм му дал на Виктор, аз съм му кръстник. Съм му дал Библия. Ви нямаме. Ма как може да нямате? Какви християни сте? Може ли християни без Библия? Християни да нема Евангелие и да нема Библия. Така че, огледайте. Някои имат, ама и четат. А, имат, ама са там в библиотеката и са затворени там. Така че, разбутайте ги роднините. Та копа с живата вода трябва да се напоят. Трябва да им се говори за Евангелието, за спасението. Те са юрнали сега всички, нали? Бизнеса, кариерата, славата, славата, благодарим на Бога, нали, че Господи крепи и дава, но слава Богу, дава и до там. Така, за благословение на плодовете на земята виждаме една озряла нива. Жито. Така, отдалече виждам озряла, пожелтява. Така, и не сме се молили за брат Христо, обаче за него виждам един водоем и хълм отсреща и той седи от другата страна на брега и нещо се суети, гледа, оглежда, обаче се чуди какво да прави. С водоема. Какво ще рече? Явно трябва да има някакво решение, но... А, трябва да вземе някакво решение. Да му каже какво да прави. Едно видение. Значи, един водоем като язовир с възвишение отзад, а ти на другия бряг на водоема се суетиш нещо, гледаш, оглеждаш, чудиш нещо, искаш да правиш, но те чудиш какво. Трябва да взимаш някакво решение. Може би ти пред някакво решение. Така, друг, имаш ли ти нещо? Край на молитвата, там като се молеше за всичките, не мога си спомня точно какви бяха твоите думи, но чух този стих. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар влиза от Отца на светлините, у когото няма изменение и нещо сянка на това. Така е. Даровете идват отгоре, от Бога, ние трябва да сме благодарни. Друг някой има ли нещо да свидетел? Ами да се изправиме с Отче наш, ако искате. Да завършим. Отче наш, който си на небесата, да си свято име. Да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата
и славата во век и веков. Амин. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Амин. Чувстваш се силно присъствие. Слава на Бога. Ами Господ с нас.